Здравейте всички! Много съм щастлива да ви представя днешния ни гост в 40 минути надежда. Една жена, която подарява щастие. Десислава Николова е много близка за мен, близка до сърцето ми заради общата кауза, която имаме заедно. Да се раждат повече здрави бебенца. Тя ще ви разкаже повече за каузата. Тя е и от нашата Facebook група и моя добра приятелка. Много съм щастлива днес да я поканя. Една вдъхновяваща дама. Здравей, Деси! Здравейте на всички и аз благодаря за поканата. И аз благодаря, че я прие. Защото смятам, че твоята позитивна, усмихната, вдъхновяваща натура може да донесе много надежда на жените от нашата група и от страницата на Natural Conception Awareness. Първо искам да те попитам да ни разкажеш малко повече за инициативата „Подари щастие“. Как се роди идеята за нея? Какви са постиженията и към днешна дата и въобще в какво се състои тя? Благотворителният проект „Подари щастие“ е изцяло насочен за закупуване на техника за недоносени бебенца и в основата на самия благотворителен проект стои авторската ми книга „Щастлива и красива бременност като моята“, която е изцяло моят опит от бременността ми с Никола, така че вдъхновението е от Никола. По време на бременността присъствах на едно обучение или беседа, ако мога така да го нарека, с Христо Мотавчиев и там разбрах, че по време на българската Коледа всъщност се събират пари, купува се техника за бебчета, но всъщност тя не е в пълната си функционалност. Давам веднага пример. Даряват се, примерно това беше, започнах с този проект преди 5 години. Даряват се ковиоз, но няма кислородни бутилки. Което е, все едно да ти подарят кола, но да нямаш гуми за нея. През бременността жената изключително се впечатлява и се трогва. За мен това е, като си имам предвид, че живеем в свят на изобилие, на всякакви материални блага, това е абсолютно несправедливо да ти се да износиш едно бебенце, да си на финалната права и всъщност, ако се роди недоносено, то да няма пълноценен шанс да се развие, защото техниката, с която разполагат в болниците, не е достатъчна да даде на най-добрите грижи за неговото развитие, което мен изключително много ме трогна. И реших, че заедно с подкрепата на приятели, като си говорихме по тези въпроси, че всъщност вместо статии за списание, защото пишах и статии за 9 месеца, списание 9 месеца, може да се оформи като една книга, която ще бъде хем полезна и вдъхновяваща за бременните жени, за жените, които имат репродуктивни проблеми, хем ще бъде насочена изцяло за благотворителност. Един обикновен човек като мен може да допринесе за по-добра среда в държавните болници. Като целта ми беше да закупи един ковиоз. Стойността на ковиоза е около 12 000 лева. И за мен това беше просто мечта, най-голямата, съкровената, ако успея да го постигна. За моя радост, всъщност аз надскочих 10 пъти тази своя цел и от тиража на 3000 бройки на книгата, всъщност вече съм надарила 10 държавни болници. Първите от тях са получили ковиози, защото, както казах, стартирах преди няколко години. Тогава наистина имаше недостиг на ковиози, впоследствие и други кампании подобриха тази техника, но в последствие, всъщност, когато се свързна с болниците, те казват, че имат нужда от друга техника, която е отново свързана за грижата за бебенцата. Това са билирубинометри, кислородни палатки, термолегалца, пулсоксиметри и другите не мога да се сетя точно като наименование, няма медицинско образование,
но искам да кажа, че всичко е свързано с точно нуждите на самите отделения, които се грижат за недоносените бебчета. Последното дарение, всъщност, което направих края на март месец, беше в Симитли, защото там самата област няма болница, те се обслужват от Благоевград и дарението беше много интересно. Вместо Ковио, защото нямат болница, имат само спешен медицински център, им подарих първото в България термолегалце и термоодялце. Ако получат сигнал, тъй като и, знаете, Симитли се намира на възлова точка по отношение на транспорта, стават много инциденти. Ако се получи сигнал, че има бременна жена или отидат на място, има бременна жена пострадала, не дай си Боже, се случи раждане по време на транспортирането, бебенцето има как да бъде обгрижено, въпреки, нали, бързото придвижване до Благоевградската болница. Всяка минута, знаете, че е скъпоценна за живота на бебчето. И то всъщност се постави в термолегалце, специално термоодялце, го обгръща и аз много се радвам, защото не знаех всъщност, че съществуват такива работи. Вече и в България си имаме такова нещо. Браво! Знаеш ли на колко бебенца са помогнали твоите дарения до момента? Ами точно нямам представа, защото понякога дори да не е, нали, те са в степени на недоносеност. Аз нямам представа колко от тях са били в ковиоза. Знам, че имаше репортаж по BTV за ковиоза в Горна Оряховица и жената всъщност се свърза с мен, за да ми благодари, защото аз не съм гледала репортажа. Нямам представа, надявам се да са по-малко и да не се налага да го ползват, но пък това мога да направя. Да. Ти си един голям алтруист. Дано да има повече хора като тебе. Има. Защото всъщност в тази кампания, нали, тиража на книгата е 3000 броя, цената на книгата е 12 лева, но всъщност най-много пари съм събрала благодарение на младоженци, които по време на сватбата си се отказват от цветята и получават паричките, които събират от гостите, ги даряват на благотворителния проект, а пък те получават като подарък от мен, равностойност бройки от книгата и ги подаряват на техните гости. По този начин достигаме до точните хора, които всъщност книгата може да вдъхнови, да успокои и така да им даде надежда, че всъщност бременността ще се случи и тя винаги се случва в най-добрия момент. И благодарение на младоженците, да завърша мисълта си, всъщност сме събрали толкова много парички и съм надскочила многократно своята цел. Супер! Преди да ни кажеш малко повече за книгата, искам да те питам за твоя личен път. Ти имаш едно прекрасно момченце Никола и сега неговата сестричка е на път. Всеки момент даже бързахме да осъществиме това излъчване, да не зароди сестричката и да ни изпревари, после мама да е заета. Но преди да стигнеш до тая сестричка, ти си минала по своя нелесен път, претърпяла си един спонтанен аборт. Искаш ли да ни разкажеш малко за това, как се случи, как го изживя? Разкажи. Да, разбира се, ще разкажа. Няма да влизам в подробности и в детайли, защото, както ще се убедите, нали, слушателите, зрителите ще се убедят, съм изцяло позитивно настроена. Смятам, че когато човек се задълбочава в проблемите на другите, се включват физиологично, искаш или не, така наречените огледални неврони. А това всъщност, може би повечето от вас знаете, са невроните, които ни карат да изпитваме емпатията, чувствата точно на конкретния човек. И от друга страна, свързвайки огледалните неврони с вибрацията на чувствата, всъщност ние вместо да си помогнем, когато слушаме историите, тежките истории на другите, ние всъщност сваляме своето енергийно ниво,
и съответно на това енергийно ниво, нещата, които искаш да ти се получат, те просто няма как да се получат. Затова аз съвсем бегло ще разкажа, за да разберете, че моята болка е съвсем такава, каквато е на всяка една жена, съвсем нормалните етапи, през които преминава. Случи се абсолютно спонтанно, не с цялата си позитивна енергия и мисъл, изобщо не съм очаквала да се стигне до такъв момент, но може би това е било за добро, защото аз през бременността, още съвсем в началото, доста боледувах, бях настинала, дигах температура, налагаше се да пия парацетамол и като човек, който изобщо не обичам лекарствата, за да пия парацетамол, положението наистина е било така необходимо да се предприема тези мерки. Получи се леко отлепяне на плода, казаха ми да огранича движението, ограничих го, защото съм и много активна, спортувам, движех се постоянно и навсякъде ходех. Ограничих го, това пък ограничение така ми беше, колкото и да е странно за хората, наистина ми беше много трудно да лежа и да не мърдам, да съм в покой. Но в крайна сметка една от нощите се получи така силно кървене, запазих си абсолютното хладнокръвие, защото знам, че всичко ще бъде наред. И когато отидох вече в болницата, нали, казаха това факта, че детенцето е спряло да се развива преди една седмица. И аз в шок. Тотално все едно душата ти излиза и гледа просто физическото тяло, как се терзае и не може да приеме. Но това са фактите, това е част от живота. И аз всъщност съм в тази статистика, че всяка трета жена получава спонтанен аборт, а пък всяка втора, трета двойка не могат да си има деца. Така че това са фактите, приемаме ги, продължаваме напред. Всъщност, въпреки позитивната нагласа, аз няколко дни не спирах да плача. Преминах през етапа на обвинение, как съм могла да допусна да съм болна, да не предприема мерки по-бързо да ми мине. Аз всъщност съм ги предприела, но когато, нали, вече си в много ниско на вибрационно ниво, обвиненията, мислите са всякакви негативни, обвиняващи. После минах в такъв етап, нали, че никой не ме разбира, че няма как, никой не ме успокоява. И това няколко дни подред и си казах, не мога повече да страдам, нещата не мога да ги променя. И реших да отида на психолог. Та в крайна сметка съм благодарна, че само за една сесия с психолог всъщност аз разбрах, че фактите са такива, обстоятелствата вече няма как да върна нещата. Просто това, което мога да направя, да се възстановя, да възстановя тялото си, мислите си и да продължа напред. Така че хората, които са минали през това, напълно ме разбират и в крайна сметка бих казала, че просто трябва да се, ако щете, да се стегнете заради вас самите, да потърсите помощ, например, както аз при психолог ходих, и след това да гледате фактите такива, каквито са, направили сте всичко възможно да имате вебче, грижили сте се за тялото си, пили сте витамините, които са ви казвали лекарствата. И вече от тук нататък има един такъв, тук съм си подготвила да ви кажа за кръга на влиянието всъщност, че кръга на влиянието е това, което ние можем сами да предприемаме, за да подобрим ситуацията. Всичко, което е извън този кръг на влиянието, ти нямаш контрол над него, колкото и да се ядосваш, да се нервираш, да се тръшкаш, да ревеш, защото аз го правих. Особено когато оставах сама, мъжа ми, нали, излизаше на работа и аз оставах сама, тогава мислите ставаха още по-натрапчеви и тогава всъщност с този кръг на влиянието се опитвах да съм си стражар сама на своите мисли, да си казвам, ти си в този кръг на влиянието, каквото можеш си го направила, другото вече не можеш да го промениш, трябва да продължиш напред. И всъщност след
разговора с психолога, тя ми даде една интересна задача. Нарекох си едно кестенче, ако нямате кестенче, става и с камъче, и каза да намеря река, да хвърля кестенчето по реката, по течението на реката и след това да се обърна срещу течението на реката, като това кестенче го наричам, че е моето бебче, което съм загубила и което според нея от сесията тя установи, че аз не съм приела, че го няма, аз си го държа при мен, държа си се като бременна и затова тя каза, ти трябва да се отделиш от него, да разбереш, че то вече не е от теб и нямате нищо общо. Когато го хвърлих в реката, просто наистина толкова, все едно наистина умря някой. Това е чувството. Умря, загуби го, край и не можеш да го вземеш вече, край. И след това се обръщаш срещу течението на реката и казваш, отворена съм за всичко ново и по-добро, за вярата и надеждата, че ще се случат по-добри неща. Като в последствие всъщност аз... Това ми е и един от принципите и вярванията в живота, че всичко, което ни се случва за наше добро, въпреки че ние не разбираме, с времето осъзнаваме защо се е случило и ако си представиме, нали, въпреки че ако си представиме, че ние сме родители на едно дете, ние винаги ще искаме да дадем най-доброто на това дете. То може да се тръжка в момента, да реве, искам бомбон, искам телевизор, но ние като родители имаме отговорност да му даваме най-доброто. Същото се случва, според мен, и с неуспешните бременности, с трудността по време на зачеването. Тоест, Господ, ако е, или някаква висша сила, кой в каквото вярва, ако е наш родител, той ни обича. Той ще ни даде всичко, което ние искаме, но ще го даде в най-добрия момент. Така че, изяснете принципите си и ако това е един от вашите принципи, нека да бъде така на преден план, ще ви даде наистина вяра и надежда, че нещата ще се случат и ще живеете по-спокойно и по-добре. Мерси за този съвет, много мъдро. А ти научи ли уроци някакви от тази загуба? Ами, научих, че всъщност последствие, малко след това, минахме доста труден така семейен период и всъщност може би тази бременност щеше да бъде като още по-голяма тежест и трудност. И това може би е урокът. Урокът е също за затвърждаване на принципите, за вярванията и да не го възприемаме лично. Това, което ни се случва, да не го възприемаме лично, защото в крайна сметка, ако погледнем нещата от птичи поглед, ние всъщност сме една малка прашинка от цялата вселена и е важно да имаме тази лична отговорност, да не се вкопчваме в проблемите и в трудностите, а да продължаваме напред и да намерим смисъл на живота си, като не е задължително точно родителството. Можеш да създаваш, да обичаш и по други всякакви начини. Това е изпитание, което просто те изгражда като характер и ти дава възможност да или да продължиш напред, или да буксуваш на едно място. И част от твоя път, няма нищо случайно. Така, така смятам и аз. Аз продължих да се занимавам с проекта ми, продължих да си комуникирам с бременни жени, момичета, които искат да заченат тяхната болка, когато, нали, аз поделя, че съм минала по този път, някакси приемат го като нормално и то наистина е така. Всъщност и книгата ми книгата, нещата, които съм написала в нея, са ми помогнали след това именно да си контролираш мислите, да си имаш своите цели и да не се отказваш, защото животът продължава и ако агонизираш, просто най-много губиш ти. Точно това ми е следващия въпрос, да ми кажеш малко повече за книгата «Щастлива и красива бременност като моята». Какво съветваш жените вътре? Да, нека да кажем всъщност, че три от най-активните жени на днешната ни среща ще получат всъщност книгата като подарък
задавайте вашите въпроси, споделите вашето мнение, какво бихте искали да чуете от мен или стане да ми зададе като въпрос. Ще се радвам да помогна на вас, а пък вече и три от вас ще я получат, ще си я прочетат и ще си има така една надежда при тях ще бъде, защото всъщност тя наистина е помогнала на много момичета, на много жени, донесла вдъхновението и надеждата. Какво съветвам? Това е всъщност моя начин на живот. Позитивен, активен, здравословен, накратко. Има няколко глави, основните неща, които трябва да знаят бременните жени, като съм наблегнала на неща, които докторите не ги казват, като алтернативи начини на лечение, когато бях пак настинала и с първата ми бременност през Никола. Съветвам да се подготви тялото по най-добрия начин за тези 9 месеца да бъде дом на нашето дете, като това имам предвид здравословното хранене, витамините, да може да сме в оптималното здравословно състояние, да се направят изследвания. След това храненето като гориво. Изключително много държим в нашето семейство на храненето. Не съм в крайностите, но основните неща, основните принципи си ги спазваме. Дори и сега вече Никола, като расте, изграждаме тези навици с риск дори да ни се сърди, да се ядосва, че на другите деца нямат ограничение. Ние смятаме, че е наша отговорност е да го научим на тези неща. И аз самата мога да потвърдя всъщност, че храненето наистина е много, много силно влияние има върху нашето тяло, върху нашите процеси, защото почти не консумирам сладко, кафета също не консумирам, хляб. И мога да направя разликата, когато някой ме почерпи с бомбон, шоколадов бомбон. Хапваш си го, той знаете, че е изключително киселинна храна, шоколада, както и кафето. Алкохоли изобщо не употребявам. Когато хапна този бомбон, слюнката ми се променя. И след това имам примерно часове наред минават, в които слюнката ми не е същата, както е била преди. Което какво означава? Организмът е изключително изчистен и усеща всяка промяна. А когато е постоянно, приемаш всякакви алкални храни, започва с деня с примерно много глутен, много захари, много кафе, цигари, тогава просто съм категорична, че всъщност има в каква насока да се подобри средата, в която детенцето ще го износиме, и смятам, че тези малки парченца, които наглед всъщност са, си казваме, какво пък дълго хайде едно бомбонче или една филийка хляб, всъщност това са важните неща, които променят коренно посоката на движение. И с другите момичета, като сме си говорили по този въпрос, нали, те ме питате как сега успяваш да се контролираш, най-лесният начин е като изградиш определение за себе си, какъв човек избирам аз да съм, да се възприемам сама за себе си. Ами аз избирам да съм този човек, който се грижи за себе си и давам най-доброто сама за себе си, без значение какво ще кажат другите, дали съм в някаква крайност. Това е тяхното мнение. Аз избирам да имам този образ за себе си и отказвам и се придържам в тази посока. Просто всеки трябва да направи своят избор и определено има значение. Примерът, който давам е всъщност, когато караш една от тези тротинетки, триколки, дето се бута детето, те отзад имат навигация. Ако съвсем леко промениш, съвсем леко, дори невидимо, но усетно, промениш курса и продължаваш просто да буташ. Както примерно с едно бомбонче шоколад или една филийка хляб или една чаша вино. Но това е постоянно, всеки ден. Всъщност, тротинетката, триколката, тя отива в коренно различна посока. Така че сами си направете извода на тези малки неща, това малко отклонение на курса, всъщност те водим на много различна посока. Затова и малките неща... Трябва, че те обръщат каруцата, нали знаеш? Да, малките неща имат наистина значение. За другите неща, за емоционална интелигентност има в книгата, за контрола на мислите
има техники, които съм споделила, които смятам, че са ефективни и лесно приложими. Тези от вас, които я получат, ще я разгледат и ще я прочитат. Само че трябва да сте активни, да задавате въпроси и да коментирате. Да, ние след това ще отговорим на въпросите. Може да се свържете с мен и така. Кажи ми малко за тази бременност в момента. Знам, че споделила си ми, че е по-различно от първата ти бременност. Да. Това е малко по-големи предизвикателства. Какво е по-различно и как успяваш ти да се справиш с този толкова типичен майчин страх, дали всичко ще е окей с твоето бебенце? Много хубав въпрос, защото с първата бременност, и като не знаеш какво ти предстои и когато всичко е наред, общо взето тогава нямах никаква промяна в ежедневието, спортувах си до последния ден на раждането, абсолютно всякакви активности не съм спирала, не съм намалявала, докато с тази бременност е коренно различна. Започнах още от началото с рязко отслабване, 6 кг отслабнах, нито ядене, нито пиене на вода, не съм повръщала, просто се бориш ден за ден да мине, защото се чувстваш изключително отпаднал, без желание за абсолютно нищичко. Аз вярвам в пренаталното възпитание и не знам, общо взето, това е един от страховете ми, защото през тези начални първи месеци нито четях, нито съм комуникирала с когото да било, просто лежах и чаках да дойде следващия ден. И страховете, за които казваш и ме питаш, всъщност те наистина ми бяха голямо изпитание, защото спомените всъщност от предишната неуспешна бременност буквално изплуваха абсолютно всичките и нямаш представа дали ще стигнеш до крайния момент и дали няма всичко да се повтори от начало, през всичките болки и мъки да преживееш. И тогава всъщност идва това, което ни отличава от животните, че когато имаш някакъв стимул, преди да реагираш, имаш време. През това време ти избираш каква да бъде твоята реакция. Моята реакция винаги е била контрол на мислите. Трудно ми е, но това, към това съм се стремяла. Достигнах в крайна сметка до положение неутралност. Каквото такова. Правя каквото мога, слушам, пия си витамините, пия си добавките, лежа си, защото не мога да правя друго. Слушах си класическа музика, поне това можех да правя. Впоследствие малко така ми се поободриха се хормоните, поотпуснаха ме, дадоха ми възможност да почна да чета, да продължа да ходя на работа, да си комуникирам с хората, защото много обичам. Дори леко започнах и да потренирам, което за мен е много, много важно, защото ми е като навика на хората, които пушат и пият кафе, така мога да го сравня. И всъщност контрола на мислите, стражар на своите мисли. Когато някоя мисъл нахлува, какво ще стане? И казвам, аз правя каквото трябва и точка. Без да мисля за крайните резултати. Бебенцето в крайна сметка си се развиваше добре. И така съм си, гледайки от позитивната гледна точка, си казах, то се грижи за мен и ми дава възможност малко да се укрутя динамичния начин на живот, да го заменя с по-релаксиращ, класическа музика, по толкова много никога не съм слушала, впоследствие толкова много книги наведнъж не съм изчела, чела съм ги в по-дълъг период и се старая да гледам от позитивната гледна точка на нещата, защото всъщност не си помагаме, ако гледаме негативно. И това, което аз се сещам, например, с моите две успешни и две неуспешни бременности, защото аз имам по един спонтанен набор преди двете ми момченца. И неизбежно, нали, с всяка следваща бременност, когато си претърпял една загуба,
страхът е много голям. Обаче си спомням, че като се оставях натихо сама с интуицията си, винаги съм знаела коя бременност ще е успешна и всичко ще е наред. И коя... Наистина основателно съм била тревожна. Спомням си, че и с Илан, и с Джулиан някак си двете са бременности след загуба. Нормално е да започнат ни големи тревоги и страхове. И в крайна сметка обаче, когато оставах натихо сама със себе си и слушах какво ми казва интуицията, интуицията ми казваше, то път всичко ще е наред. И наистина беше всичко наред. Аз мисля, че ако дадеме шанс на интуицията ни да говори, няма по-силна интуиция от тая на бременната жена. Няма да сбъркаме, ако я послушаме. Сега искам да те попитам нещо по-различно. Аз често, например, карам клиентките си да си представят как гугушка това гугушко бебе. И да ми пишат какво чувства. Физично осезаемо нали, в тялото какво чувстват, какви емоции им прииждат. Или пък ги карам да си представят всеки месец в менструалния цикъл, кое им се случва най-добрия правилен начин. Ти вярваш ли в силата на визуализацията? Да, всъщност точно това съм си правила и аз, защото как да кажа, не мога да го опиша наистина колко ми е било трудно да лежа, да не правя, да не мога да се контролирам. Винаги съм си мислила, че аз съм тази, която контролира моето тяло, но разбрах, че не винаги е така. Хормоните са водещи и именно това да си представям бебенцето ме е карало през нощите, като не мога да спя и то е много неприятно чувството. Така, представила съм си бебенцето и съм си казала, ето това е смисъла и просто това е най-малката цена дори, която мога да платя, защото вече когато си за детенцето всичко ще направиш и аз точно съм си представила, гледала съм такива клипчета с бебенца, радвала съм им се, говорила съм на корема, и съм си представила как тези две мънички клетки се гушкат, обичат се, размножават се и то чувства всичко, което чувства и мама. И затова за бебенцето поне това е като един голям стимул именно заради него да мислиш позитивно, да си го представяш, да го обичаш, да му го показваш и да чувстваш тези емоции в себе си, защото и то ги изпитва. Да, това е огромна сила, която всъщност е безплатна и смятам, че трябва да бъде използвана. С раждането с Никола също го използвах. Това е в психологията, мисля, че се нарича нервно-лингвистично програмиране. Самото раждане всъщност бях закопила в моето съзнание любими изживявания, които предизвикват хормона на щастието и между контракциите, когато ме отпусках, аз всъщност и ги представих тези хубави емоции и те ми допринасят за хормона на щастието, всъщност е най-силното обезболяващо и по този начин си помагах определено, така че визуализацията е много голяма сила, която наистина по-добре хората да се научат да я използват. Как според тебе се постига баланса между това да си много последователно и да се бориш да постигнеш една цел, напук на препятствията, които живота ти представя, и в същото време да не забравяш да живееш и да продължаваш да се наслаждаваш на живота? Тоя баланс как да го постигнем? Ти имаш ли своя рецепта? Ами често казано, на мен може би ми е било трудно да го намеря този баланс, но пък попаднах на един такъв пост на Александра Огафари, че всъщност живота е една вълнообразна и ако е права линия,
например, възходяща права линия, че ние сме намерили баланс в абсолютно всичко, чувстваме така една идеална хармония, тази права линия, всъщност това не е живота. И аз го възприемам по този начин, старая се да съм дисциплинирана в мислите си, знам каква ми е целта, но когато наистина имам такива по-ниско енергийни моменти, оставям се просто да преминат, без да толкова да се вкопчвам в този контрол, дай сега да видя как да се забавлявам. Аз знам как да се забавлявам, просто има и такива моменти, в които трябва да останеш, да си ги живееш, да преспиш. На другия ден вече нещата изглеждат по друг начин. И винаги, нали, когато си говорим с приятелки, и с жени, които не могат да си имат дечица, винаги ги насочвам в това да са наясно с нещата, които ги радват. Защото по този начин лесно можеш да излезеш от дупката, ако вече прекалява, нали, времето. При мен общо взето се старая да не е много, да не е повече от една вечер, така чувствата, в които съм, примерно, по-слабо емоционално, преспивам и на другия ден искам вече да съм на по-друго енергийно ниво, да знаеш какво те зарежда. Например, на разходка, да се срещне с определени приятелки, някой шопинг терапията им помага, да гледаш нещо, да слушаш приятна музика. Всеки трябва да знае това, което го зарежда, и да го използва. Мерси за това толкова. Така че баланса е да не се вкопчваме толкова много, да си знаем целта, да сме позитивни и да вярваме, че нещата ще бъдат по-добри следващия ден, да сме благодарни за това, което ни се е случило в жилето, както ти ме попита за уроците. Да си научим уроците, за да не ни се повтарят. И така, лична отговорност. Стражар на своите мисли да бъде човек. Супер. Какво е твоето послание към жените, мъжете, двойките, които страдат от безплодие и които сега вървят по този труден път към бъдещата рожбичка? Ами, колкото и трудно да е и лесно да звучи да го кажа, нали, да си кажат хората, лесно е на нея, вече, нали, си има детенце, но всъщност това е единственият избор. Да вярват, да имат надежда, че ще се получи и то ще се получи в най-добрия момент, както в началото на предаването казах, Вселената, тази това божественото, което е по-силното от нас, той е нашия родител, той иска най-доброто за нас. Просто ще дойде в най-добрия момент и докато дойде, поне каквото можем да го направим. Да мислиме позитивно, да подготвиме тялото си, да се обичаме, да визуализираме, да се срещаме с хора, които имат дечица и да замениме тази болка, да се обърнем към хора, които наистина могат да ни помогнат, да замениме болката с позитивната нагласа. Трудно е, но щом при мен ми помогна психолог, с теб също, като сме си говорили, винаги много ми е ставало по-леко. Има начин как да се замени душевното състояние, изключително важно според мен, за да се получат нещата, емоционалното, нали, ум, душа и тяло са свързани, просто няма как да не са свързани и като наша задача е ние да дадем най-доброто, на което самите ние сме способни. За храната отново съм категорична, че изключително много влияе начина на живот, мислене, активността като спорт, не да сме в топ форма, но всъщност пак съм усетила по самата себе си, че когато отида и се натренирам, след това поглеждам трудната ситуация по съвсем друг начин и силно препоръчвам на хората да бъдат физически активни, дори минимално да е, но да е редовно, постоянно, променя се целият метаболизъм, начин на мислене и нещата ще се случат. Когато има любов, няма как да не се случат нещата. Ние с тебе сме си плюли в устата. Заедно слушам себе си просто.
но много хубаво обобщение. Допуснат няма мастер. Как да... И другото, което исках да кажа, тук съм си записала, е за така наречените ограничаващи убеждения, защото повечето хора казват, ами времето ми напредна, колко времето ти е напредно, на колко си години, че ти е напредно времето и кой казва, че годините 365 дни са една година. Мен като ме питат на колко години съм, и аз честно казвам, наистина не знам на колко години съм, трябва да сметна. Но тези сметки са всъщност, някой е измислил, че 365 дни е една година, ми не е вярно. Годините са толкова, колкото ти искаш. Ако ти искаш да живееш много години, ще имаш деца и на 50 и на 60, ако искаш. Тези ограничаващи убеждения, просто според мен трябва да се работи и да се заменят с други по-позитивни и други, които ще те доведат до резултата, който искаш. Или някой ти казва, трябва да имаш деца, трябва да си намериш партньор. Никът не съм го намерил сега, той е партньор, какво да хвана първия срещнат и да си имам деца, ми ще намеря партньора, ще си имаме деца и възрастта определено не е фактор. Не е фактор. През това време, докато намеря партньор, аз ще си тренирам, аз ще се храня добре, ще съм в оптимално здравословно състояние и нещата ще се случат просто, както казваш ти, да си следват хората интуицията, защото на мен с тази бременност определено страховете ми сякаш бяха повече, интуицията не съм я толкова слушала. Аз се борех, нали, тези гласове вътре да мълчат, да крутуват. Така че всеки да намери своите ограничаващи убеждения, да се справи с тях и с страховете си. И мисля, че ще се получат нещата. Но определено възрастта не е фактор. Сега ще издам една тайна тук на зрителите, че да. Радвам, като си говорим двете с теб и като ми кажеш, аз ще живея до 120 години. Да, ми... Това е една... Възрастта, биологичната, с реалната годината, която сме родени, няма нищо общо. И ти си не толкова година, колкото се чувстваш. Да, и за всяко нещо, което се прави, според мен хората трябва да знаят защо го искат. И аз знам защо искам да живея до 120 години. Имам си много планове, много идеи и ми трябва това време, за да мога да си ги осъществя. Така че и за хората, които искат да си имат деца, искат да намерят партньора, те трябва да знаят точно защо го искат, да знаят отвътре защо горят. Нали, първичните отговори всеки ги знае, защото, нали, трябва да имаме поколение и социалния натиск също има огромно влияние, но да намериш това, от което направо гориш и плъмтиш, за това да го искаш, да разбереш. Аз, например, много искам да си имам дечица и още едно, надявам се, след време, за да мога да възпитам в тях едни добри хора, които променят средата към по-добра, да ги направя стойностни, добри, отговорни и те пък всъщност да са пример за околните. Защото когато правих книгата, тя ми е едно от децата, както каза Мадлена Огафари, и тогава трудностите бяха наистина много, когато търсех спонсори за издаването на книгата. И повече коняха нещата към това да се откажа. Но Мадлена Огафари каза, не дей да се отказваш, защото всъщност твоят резултат като един обикновен човек ще даде вдъхновение и надежда и на другите, че всеки може да го постигне. Просто ти трябва упоритост и крайната тел и търпение, разбира се, защото не става със щракване на пръсти. И така всъщност това мое детенце вече донесе много-много над моите очаквания да подобри средата в България, така че не се отказвайте, вярвайте с търпение, вяра и справяне с себе си, защото ние всъщност не си най-голямата пречка. Ще променим света, бебе по бебе. Точно така, трябва на всяко едно детенце, променяме света, колкото и трудно да е. Супер, сега имаме два коментара. Единият е от Анжела Манова. Благодаря за споделения опит и полезните съвети, адмирации за волята, за промяната на начина на живот и за устойчивостта. Браво! Благодаря.
от Ани Красимирова. Благодаря за полезната информация. Бих искала да попитам колко време правихте опити, докато забременеете. И как усещате, че всичко ще е наред с бременността или ще имате проблеми? Благодаря. Не знам към Деси или към мен е въпроса. По-скоро интуицията е към теб. Ами как усещате, значи, чуйте си интуицията. Само, че няма как да се чуеме интуицията, ако сме постоянно в тая енергия правя и активни и действаме и от задача в задача скачаме. Трябва да останем на тихо, в покой, или слушайте музика, или нищо не правете, или медитирайте. Останете сам със себе си и интуицията ще я чуете. Може би и женската енергия, защото жената в съвременното общество има много високи цели, общо взето е тръгнала да лови бикове за вечеря, вместо нали, да е по-така търпелива, обичлива, нежна. И може би и женската енергия да се прави такива неща в такава насока. Аз лично смятам, понеже си усещам кога ми е овулацията и смятам, че това се постига с изчистен организъм. Както казах, че усещам сладкото, усещам една глътка кафе, след това ми се тича, толкова силно ми влияе. Така усещам и овулацията по отношение на бременността, дали ще протече гладко и безпроблемно, не съм си позволявала да мисля, защото разочарованието ми е така много силна болка и затова не съм си позволявала, но пък смятам, че това мога да направят жените, да подготвя тялото си. Когато то е изчистено, то наистина може да го слушаш и да ти казва. Общо взето дори няколко дни, примерно преди да ме заболи гърло, защото ми се случва дори рядко и на мен ми се случва, всъщност аз усещам, че тялото има нужда от повече сън, усещам, примерно, че съм се ядосвала повече, че не съм пила достатъчно вода, че съм се хранила повече с алкална храна. И там е ключа да слушаш тялото си и то те насочва, че ако не промениш курса, ще се случи, нали, ще настинеш. Mm-hmm. И с овулацията определено си я усещам като хормонална промяна. Но и това може да се тренира, колкото повече оставате сами на саме със себе си и искате да се чуете, толкова повече силен ще става този глас и няма да го сбъркате. Може би вечерно време, аз когато си лягам, не знам откъде, дали моите родители са ме възпитали, но определено сега като си лягам вечер с Никола, И си четеме книжки и винаги му задавам, нали, доволен ли си от днешния ден, как мина, благодарен ли си. И аз лично винаги си благодаря повечето пъти, не съм сега изцяло да кажа, че всяка вечер, но като цяло си благодаря за хубавия ден, който съм имала, дори труден да ми е бил. И се старая да заспивам с хубави мисли, например, на кой какво съм казала, че някой се усмихнал, че съм помогнала на някой, но да остане позитивната мисъл. А когато пък не е имало такива неща през деня, просто си мечтая за някакви неща и заспиваме и така с усмивка. И ми е хубаво. Имаме още един коментар от Златка Спасова. Изключително вдъхновяващо и смислено, независимо дали говорим за бременност или не. И аз съм съгласна, че всичките тия правила са не само за репродуктивно здраве, за здраве въобще, не само за някаква такава цел, постигане на бебе, ами каквато и да е цел в живота, са напълно приложими. Да, смятам, че има такива принципи в живота, които колкото по-рано човек ги научи, толкова по-добре. Един от тях е принципа с благодарността, другото е да дадеш преди да получиш. Именно дай от себе си волята, търпението, дай най-доброто. Ще получиш, със сигурност ще получиш. Вярвай, действай, но не се оставяй по течението.
Има една такава приказка, нали? Господ помага на тия, дето сами си помагат. Първо Да, трябва ти да си свършиш своята работа. точно И така. после... И най-вече да се слушат позитивни неща, да се срещаш с хора, които вече са постигнали твоите цели, а не да слизаме на едно по-ниско енергийно ниво. Бъдете глухата жаба, както се казва. Аз си спомням с първата бременност. Колегите толкова много се вълнуваха. Млада колежка, бебе, сега ще видиш това и онова. Направо си излизах от стаята, защото може да са си мислили за мен колко съм нетактична, невъзпитана. Аз негативни истории не искам да слушам, не ме интересуват, те с нищо не могат да ми помогнат. И всеки човек е различен, така че с техните болки просто с нищо няма да ми помогнат. Като съвет, може би и това е приложимо и за хората. Наистина, не се поддавайте на българина, може би не българина, може би такава си ни е човешката психика и по телевизията постоянно ни заливат с такива новини, за да си кажеш, ето аз не съм толкова зле, колкото тях, но няма нужда да ги слушаме тия новини. Дай по-добре да си се заредиме с вдъхновяващите истории и по-добре да си сложиме розовите очила, колкото да сме негативни. Абсолютно съм съгласна. Остава ни да решиме за трите книжки. Ще помоля дамите, които са коментирали. Да си оставят дамите. Да, да се заявят желанието и да си остават какво да си. Ами... Кресе. Не. Както желаят, куриерска фирма, с която предпочита да им бъде изпратена книжката, офиса, до който иска да бъде изпратена, имена и телефон, и в рамките на няколко дни ще ги изпратим. Ако не желаете лична такава информация тук на общите коментари, пишете... Могат на теб да ти пише, да. Лично съобщение, а може и на лично съобщение на Десислава Николова, подари щастие. Да. Добре. Както им е по-удобно, ще ги получат с послание от мен, ръчичката на Никола и така, защото за ръчичката знам... Виж, някоя друга ръчичка скоро. Даже, ето тук има една ръчичка на Никола. Знам, че някои от жените, когато им изпращах книгата от първите с ръчичката на Никола, толкова много се радваха, че казва, че си слага тяхната ръка върху ръчичката на Никола и така всъщност са се заредили и след това, нали, ми пращат и снимка, че вече са бременни, после когато се е родило бебчето, така че ръчичката на Никола ще ви даде едно 5 точки. Магичната ръчичка на Никола. Да. Добре. Мерси, Деси, беше страхотно. Надявам се да сме вдъхновили още много жени и да сме им вдъхнали надежда, че има светлина в тунела. Просто трябва да си свършат собствената работа, да гледат позитивно на нещата и да вярват в правилността на случващото се. Да, има смисъл. Да си научим уроците и да подготвим тялото си по най-добрия начин, това, което зависи от нас, с горивото, което му даваме. Храната и мислите, средата обкръжаващата. Благодаря ти. Сигурно ще имаме и нови срещи. Благодаря и аз за поканата и отново казвам, че който гледа след това предаването, има въпроси, нека да си ги задава, ще им отговорим и на тях. Може пък някой да се включи изключително активен и за него да има книжка. Стискаме ти палци. Ще ни пуснеш ли една бебешка снимчица после в групата? Ами, когато дойде щастливият момент, никой не знае кога ще бъде, ще пусна. Стискаме палци. Добре, благодаря ти. Прекрасно беше. Пожелавам на всички един хубав и дълъг празничен уикенд. И да се насладите на себе си и да си доставите радост. Чао! Чао!